Ало, Влади, този път е важно. Моля те, дигни телефона. Колко ли стана часа? Този път не ти се обаждам, за да ти искам пари, че заспа на масата и си блъсна главата в чашата. Имам още време да поспя. Извинявай, но чашите ми са спомен от Австралия. Ти ги щупи. С някого говоря. Ало? Влади, моля те, дигни. Този път наистина е важно. Мишел, защо ми се обаждаш? Влади, този път наистина трябва да ме слушаш. Знам, че може да имаш белези по лицето от тези чаши. Ще си платя пластична операция. Да беше попитала първо как е лицето ми. Айде, чао. Това е мое. Бях го изхвърлил. Никой не ме чува. Писна ми! Преди Соко ме пазеше, но сега и него го няма. Къде си, Соко? Пази ма! Пресява над главата ми, трува се в косата ми, по полата ми и така нататък. СМС. От шефовете. Господин Мараджиев, обявяваме ви, че следващите 5 дела, в които сте били назначен, няма да се състоят, защото заради вас са били пуснати 2 серийни убийци на свобода. Какъв ужас! Сега какво ще правя? Трябва да се обадя на Мишел. Няма да стоя без работа. В никакъв случай няма да стоя без работа, ще се обадя на Мишел. Кимота, моля те, намери най-добрия адвокат на Буги и след час го прати в съда. Добре, Кари, аз познавам най-добрия, Димар Суарес. Той ми е 4-ти братовчет, сега веднага ще му се обадя. Димарчо, уреди Буги. Елена, само теб не бях виждал. Хей, как минават дните ти? Моите са интересни. Интересни, но опасни. Също като скорпионите. Буги, стига с тия скорпиони, бе. Елена, да оставим майтапа на страна, обаче аз сега имам нужда от твоите услуги. Беглец съм от правосъдието, така че разчитам на теб. Нали си адвокат? Буги, какъв ти адвокат? Аз съм лекар, какви глупости говориш? Аз защо съм останал с впечатлението, че си адвокат? Буги, що си толкова разсеян, бе, моите момче, бе? Ако имаш нужда още сега от най-добър адвокат, аз познавам най-добрия. Като оная песен. Най-добрия. Кажи за адвоката сега. За сега няма загубено дело. Дори аз поисках помощта му миналата седмица, но не ми се говори за това. Не, ще ми кажеш. Аз имам право да знам. Ако не аз, поне това маршмело в ръката ми. Кажи цялата си история на него. Добре, Буги, ще ти кажа. Преди седмица в ръката си държах. Не мога да го кажа. Кажи на мен. Буги няма да слуша, ще му запуша ушите. Държах един истински. Един истински? Какво? Добре, държах в ръката си. Не мога наистина. Можеш. Че се удари. Държах в ръката си. Ще ме боли. Какво държа в ръката си, Елена? Кажи. Иначе няма да можеш да ме издадеш. Аз съм с вкус на кокос. Не можеш да ми устоиш. Добре, не мога да ти устоя и ще ти кажа. Държах един пистолет. Какво? Не дей да викаш. Да, пистолет, с който за момент исках да убия Таня. Защо искаш да я убиеш? Какво ти е направила? Де да беше само на мен. Тя смята, че хората на тази земя заслужават да живеят. И колкото по-малко са, толкова по-хубав е света. Тя е способна да убие и мен. И теб. Само защото така ще е по-лесно да си живее живота. Миналата седмица ми каза: Елено, да напукнеш. Плодът изгази дано. Определено не ми харесва езика ти, но те уверявам, че това е било на майтап. Всеки майтап съдържа доза истина, нали знаеш? Знам, Елена, знам. Обаче ще може ли да те помоля да ми дадеш малко по-бързичко телефона на адвоката, защото ще ме арестуват. Оле, майко! Идват да ме вземат. Записвай 088 148 9494. Много ти благодаря. Дано да не отида в затвора. Хайде, чао! Добре. Хай! Чао!
Ало, добър ден, търся адвокат Димар Суарес. Да, аз съм. Кажете по-бързо, че в момента ми е леко напечено. Аз просто имам нужда от вашата защита. Един господин ме заплаши, че ще ме осъди, понеже съм оцелил неговата кола. Да, разбрах ви, че Кемлота ми каза случая. Но аз съм невинен. Да, като всички останали невинен. Направо. Фай, не ми разсмяйте, моля ба. Аз се занимавам с невинни, като имат кинчи. Пари в момента в себе си нямам, но мога да заложа нещо, ако трябва. Всичко бих дал, за да съм свободен. Направо по-късно ще се уточним за сумата. Добре, значи ще се чуем. Да. До чуване, господин адвокат. Чао, чао. Аз ще хвана аз 9-4. Но нещо не идва. Къде си? Девет, четири, къде си? 9-4, закарай ме по спирките, самотно е. Кога ще дойдеш ти? Омръзна ми тук да те чакам. Искам поне да седна. Врата затвориш ли, пак ще се кача. Пътувам по натрушен булевард вървя и в задръстване съм попаднала. Ще ти докажа, че съм жена, не заслужила да пътува с теб. И маршрута ти преживях, и в трафика с тебе бях. От контрольори не се боях, да съм казал, че ще сляза. Сляза само веднъж, те качих се и ти се спука гума. Хайде разведи ме, пробвах и в други да пътувам, но искам само те. 9-4, само веднъж те качих се и друго да не видя. Хайде разведи ме, пробвай врата да затвориш, но пак ще се кача. Теб ще се кача. Натиснеш спирачката и обърнеш ми пак седалката. Какво му правиш на този асфалт? По твоите гуми той пак е по-лудял. И маршрута ти преживях, и в трафика с тебе бях. От контрольори не се боях, да съм казала, че ще сляза. Аз съм с карта. Сляза само веднъж, те качих се и ти се спука гума. Хайде разведи ме, пробвах и в други да пътувам, но искам само те. 9-4, само веднъж те качих се и друго да не видя. Хайде разведи ме, пробвай врата да затвориш, но пак ще се кача. Теб ще се кача.
тишина в залата. Разглежда се дело номер 72, 83, 64, 94. Моля да се яви обвинения в удар на лек автомобил Фиат Браво. Госпожо прокурор, заклевате ли се да казвате истината и само истината и нищо друго, освен истината? Да! Давай! Моля подсъдимия да влезе. Как е името на този престъпник? Това е Петран. Не го ли познавате? Най-големият нещастник на света. Какво става, Пепе? Ще се обвиняваме ли? Таня, какво правиш тук? Хайде, казате, че съм невинен, да се тръгваме от тук, после може даже да отидем на кафе. Аз съм срещу теб, Пепи. Да, виждам, че си срещу мен нещастница, но хайде вече да си ходим. Госпожо прокурор, дръжте се възпитано и нека спазим малко протокола. Ако позволите, господин съдия, макар да не сте в състояние да поемете този случай, позволете ми да допълня, че обвиняемия Петър Пенчев би могъл да извърши много по-сериозни престъпления. Всеки момент ще получим видео, в което ясно се вижда изражението на лицето му по време на акт. Господин съдия, явно не ми е ден. Не съм направил нищо. Виждам, че и на вас не ви се занимава с това. Заради това просто приемете това пакетче. Мисля, че ще е подходящо мезе за вашия алкохол. Извинете, протокол. Господин съдия! Съдия! Айде бе, съдия, събудете се! Таня, айде отидем да го събудим, честно! Thank you.